Турското робство е един от най-мрачните периоди в българската история, но и родил едни от най-светлите българи. Освен борбата за освобождение от Османската империя, има още една също толкова важна, макар и невидима, а именно борбата за църковна независимост. В продължение на векове на българи било забранено да водят литургии на собствения си език или пък български свещеници да бъдат назначавани на високи позиции и се внушавало на българите, че са нищожество. След години потисничество на българите им писва да бъдат потискани и така започва периода на църковните борби, целящи независима българска църква. Появяват се много идеи как да се постигне и какво да представлява. Но има една конкретна, която се отличава от всички други, а именно униатство. В нашата църква специфичното е това, че ние сме запазили константинополският обред, константинополската традиция, но ние сме единени с Рим, с църквата в Рим, т.е. с папата. Знакът на кръста ние го правим с трите пръста, Бог, Отец, Син, Свети Дух, и двата пръста са правени тук, двете естества на Исус Христос, и го правим така в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин, както в православната църква. В развитието на процесите на духовна и политическата еманципация на българите през 19 век в пределите на Османската империя, група деятели за църковна независимост и отделяне от юрисдикцията на Цариградската патриаршия стигат до идеята за уния с Рим. Униатското движение възниква в резултат на разпространение на католицизма и протестанството след загубата на Русия в Кримската война, чрез изпратени от Франция и Англия мисионери, с цел отслабване на руското влияние на Балканите. С една нота още през 1849 година френското правителство предложило на Високата порта да отдели българската църква в самостоятелна патриаршия. По същото време френският посланик в Цариград дори поискал от султана да освободи заточените български религиозни водачи Неофит Бозвели и Иларион Макариополски. Под френско внушение през 1854-1856 година в Цариград се сформира кръг от българи начело с Драган Цанков, който поема пътя на униатството. През 1855 година Цанков приема католицизма и с помощта на френското посолство открива печатница си в лазаристкия колеж Свети Бенедикт в Цариград. През 1859 година Драган Цанков започва да списва в Цариградския вестник «България», чрез който проповядва своите идеи за разрешаване на българския църковен въпрос по пътя на униатството. На свикания по нареждане на Високата порта през 1858-1860 година в Цариградския патриаршески събор, гръцкият клир отказва да приеме умерените църковни искания на българите и всички възможности за разбирателство пропадат. През 1859 година и българите в Кукуш първи правят опит да се обявяват за униати. Така се стига до 30 декември 1760 година, когато стотина самишленици начело с Драган Цанков се представили пред папския представител в Цариград и му връчили молба, подписана от множество българи, търсещи апостолическо покровителство. В резултат е подписан акт за присъединение към Рим, в който се формулират двете основни български искания – самостоятелна църковна иерархия и училища. Към тях било и изричното настояване за запазване непокътнат съществуващия източен църковен обред. Това довежда до признаването на българите от Светия престол и Високата порта за отделна религиозно-народностна общност в рамките на Османската империя. След няколко месеца, на 2 април 1861 година в Сикстинската капела в Рим, архимандрит Йосиф Соколски е ръкоположен за архиепископ и глава на католическата църква от източен обред на българите лично от папа Пий IX в присъствието на висши духовници, влиятелни политически фигури, дипломатически представители и делегация на присъединените към Рим българи. На 14 април делегацията се завърнала в Цариград. На 23 април Великден архиепископ Соколски извършил тържествено владишко богослужение. На 1 юни 1861 година султан Абдул Меджид издал Берат, с който Йосиф Соколски се признавал за духовен глава на българите, които се съединиха с Рим.
Много скоро на нововъздигнатата църква бил нанесен силен удар с отвличането на нейния духовен предводител, архиепископ Соколски, в Русия. Руската дипломация е силно обезпокоена от унията, като вижда в нея заплаха за влиянието на Русия върху българското население в Османската империя. Руският посланик в Цариград княз Лобанов решава да отвлече архиепископ Йосиф Соколски от Цариград. Това става със съдействието на Найден Геров и Петко Риславейков. Той е подмамен на руски кораб, с който е откаран в Одеса 6 юни 1861 година, откъдето отправя послание до българите униати да се върнат към православието. При тази ситуация Драган Цанков също се отказва от унията. След поредица неуспешни опити да бъде въздигнат нов иерарх, един от които е отец Петър Арабаджийски от латинския обред, кризата е преодоляна с избора за епископ на Рафаил Попов на 1 ноември 1865 години. За епископски център се определя Одрин. Новият епископ развивал енергична дейност. През април 1866 година Рафаил Попов предприема обширна обиколка в Македония и Тракия. През 1869-1870 година предприел пътуване до Рим, за да вземе участие в заседанията на Първия Ватикански събор, който прокламира папската непогрешимост по въпросите на вярата. Благодарим за вниманието и ако ви е било интересно, се абонирайте за YouTube канала ни, за да не пропуснете още бъдещи видеа за католическата църква в България и харесайте клипа, за да стигне до повече хора.